има места, на които просто ти е хубаво да прекарваш време. Затова все още сме във фондация Очи на 4 лапи. И следващия треньор, с който ще ви запознаем, е Мартина Маринова, която всъщност подготвя кучета асистенти за хора инвалиди. Точно така. Добре, хайде да ни представиш кой е това. Това е Титан. Той е съвсем нов в програмата. До сега беше в приемно семейство, учеше се на социално поведение и послушание и сега вече е тук в университета за своето висше образование. Добре, Марти, както до сега винаги питах и твоите колеги, всъщност как реши да станеш треньор на кучета, асистенти? Как стигна до тук? Съдбата се намеси в живота ми, защото съвсем случайно гледах реклама по телевизията за набиране на приемни семейства. Това беше в далечната 2003 година, когато още аз, млада и зелена, се чудех какво да правя в смислено в живота си. И това ми се стори като една уникална кауза, в която бих могла да се включа. Така че първото нещо, с което започнах тук в фондацията, беше да съм приемен стопанин на първото куче, което изобщо влезе в тази програма за социализация. Тоест, ти си почнал от първата стъпка. Точно така. Така взе първото куче, стана приемен родител. Да, една година и половина се учихме с нея, след това много се харесахме с организацията, с Обена Алексиева и с Елико Джабашева, които към онзи момент наброяваха членовете на екипа. И те ми предложиха да ме изпратят на обучение за инструктор на кучета водачи в Русия. Тогава работехме с тях. Тоест ти в един момент набързо прилетя и до Русия. Точно, да. Колко време изкара всъщност там? Договора ни беше за 9 месеца до 1 година. Ние обаче с кучето Локус се справихме за 6 и така успешно го предадах на първия си ползвател, с който работя. Тоест аз да разбирам, че всъщност ти си първия треньор в фондацията. Да, и в България, точно така, да. И на Балканите, както установихме. Това вече, да, не мога да кажа. Добре, всъщност и защо в един момент ти така реши малко да смениш посоката, т.е. от кучета водачи за незрящи хора да преминеш на кучета асистенти за хора, които са с двигателни затруднения? Първо, защото ми беше интересно. Човек винаги трябва да се развива, да търси нови посоки, в които така да разширява способностите си. Второ, се появи интерес за такива кучета и предизвикателството беше голямо за мен. И трето, по чисто физически причини аз вече не можех да обучавам кучета водачи, защото поради контузия на едното коляно не можех да правя тези дълги маршрути, които са необходими да се правят ежедневно с кучетата водачи. Ето тук стигаме и до следващия въпрос. Ти така леко го зададе. Каква е разликата всъщност в обучението на едно куче асистент, което е за хора с двигателни увреждания, съответно с кучето, което е за слепи хора или за кучето, което е за диабет? Каква е разлика? Функцията е различна поради самото увреждане или поради самия дефицит на ползвателя. При незрящите хора това е зрението, т.е. кучето има функция да ги води по маршрут от едно място до друго, например от вкъщи до работа или от вкъщи до магазина, от вкъщи до приятел да пият кафе и така, като през цялото време пази от различните препятствия по пътя. Маршрутът е динамичен, променя се, дето се казва, всяка минута, така че кучето е отговорно за това да пази безопасността своята и на своя стопанин. Кучето, т.е. то работи навън. Когато стигнат на работното място или в дома на приятеля, с който ще пият кафе, кучето си почива, докато не дойде време да връща своя ползвател обратно в домът му. Кучетата асистенти от своя страна
на хора с двигателни увреждания, те работят вкъщи предимно, защото те асистират на човека в ежедневните му дейности, които той сам не може да изпълни поради ограничените си физически възможности, двигателни възможности. Например, по асистенция при събличане и обличане. Кучето може да донесе връхна дреха, например, да помогне на ползвателя да я облече или да я съблече. Може да свали ципа, да издърпа ръкавчето, докато освободи лакътя, да издърпа другото ръкавче, докато освободи, да изтегли пуловера през главата на човека. Всичко това може да видите в нашия филм "Мисия Куче асистент", който е свободен в YouTube. Така, друго какво може да направи? Може да донесе всеки един предмет, който ползвателя посочи. Когато си в инвалидна количка, си ограничен, не можеш да достигнеш до земята. И елементарни дейности, които са за нас, като например изпуснах си портфейла, навеждам си го взимам, тези хора им е трудно да ги го направят, даже понякога невъзможно. Така че кучето има ангажимента във всеки един момент, в който падне нещо от неговия ползвател на земята, то автоматично да отива да го взема и да му го подава обратно в ръцете. Може също така да му помогне да си свали обувките, чорапите, ръкавичките, да отвори или да затвори врата, защото също е много трудно, когато си на инвалидна количка, да се доближиш до вратата и в същото време да дърпаш обратно към себе си, защото количката буквално блокира движението на вратата. Кучето го прави това вместо теб в рамките на 2 секунди. Също може да изпълнява комплексни задачи, като да го изпратиш, например, до хладилника, да отвори хладилника, да вземе бутилка с минерална вода или кенче бира, да ти го донесе, да се върне обратно. Бира няма ли да бъде загубена по пътя, нали? Да бъде освоена така набързо от кучето? Не, в никакъв случай. Да се върне обратно, да затвори хладилника. Ако може да направим така на едно от шеговито заключение, този тип асистенти може би са едни от най-лежерните и по-забавни асистенти, нали? Тъй като ако кажем, че кучето вода за слепи хора трябва да е много дисциплинирано, нали, много фокусирано върху работа си, т.е. да е много сериозен професионалист, докато при тях е така позволено да са една идея малко по-лежерни, айде така да го кажем, но въпреки всичко изпълняват огромно, страшно много То изглежда, дейности. че са по-лежерни отстрани, но натоварването никак не е малко за кучето, защото всяка една от тези дейности изисква така дълбока физическа, такава мисловна дейност от животното, което принципно не му е специфично, нали? Това не са дейности, които то по природа извършва. Да. Така че Общо взето, за колко време така може да получим едно завършено куче асистент? Какъв е периода? В рамките на 8 до 12 месеца. Зависи от дейностите, които са необходими на ползвателя да изпълняват то. Това тук пак се връщаме. Всъщност, всяко едно куче се нагажда според нуждите на човека, който ще го ползва. Точно така, Тоест, да. нали, в един случай може да се изисква да прави определен набор неща, но в друг случай може съвсем да са различни. съвсем различни. Да. Или част от тези. Да. Докато при още една разлика между кучетата водачи и кучетата асистенти, кучетата водачи ние ги приемаме тук и започваме да ги обучаваме по стандарт. Тоест по един определен модел, който би подхождал на всеки един незрящ. Вече докато в случая няма как да имате модел, тъй като нуждите всеки са много един е различни. различен. Да. Не може способностите са различни и потребността от асистенция от кучето е различна. Така че ако можем да започнем да обучаваме едно куче водач без да имаме яснота за кого то ще работи в крайна сметка, при кучетата асистенти трябва да имаме човека, неговия профил, неговите нужди, тогава да подберем правилното по темперамент куче и да започнем да го обучаваме конкретно за този ползвател. Добре, ти колко кучета си подготвила вече? Близо 30 ще станат вече, като почти 20 са кучета водачи. С Албена от 86 бройка ти си подготвила 30. Да, това е такова. Доста сериозна бройка. Да. Всяко едно куче ли може да стане всъщност асистент? Всяко едно куче може да се обучи на определени навици.
Но не всяко може да стане асистент, просто защото да бъде асистент изисква определен тип нервна система, определен тип социално поведение, което не всяко куче притежава. Не случайно ние сме затворили кръга от развъдната програма, от подбора на майките и бащите, през подбора на бебетата, които влизат в програмите ни, през подбора за тези профилирането вече на една година, защото всички бебета влизат в приемни семейства, но на една година ние реално вече можем да определим те какъв потенциал имат, за коя програма са най-подходящи, къде ще са най-удовлетворени да работят. Така че там вече става профилирането и вече във втората година и специалното им обучение. А всъщност какъв процент от цялото кутио може да стане, в смисъл да бъде използвано? Горе-долу с твоя опит през годините, да речем, ако имаме 10 кученца в кутиото, средно колко от тях става? 6 или 7 е средно. Понякога са малко по-малко, понякога са малко повече. Има ли вариант цялото кутио да е подходящо? Да, но все пак средно аритметично 6-7 са Това пак е доста успешни. Добра бройка, защото е над 50% реално погледнато, даже над 60%. Така е. Добре, кое е най-голямото предизвикателство, което си имала през твоя дълъг път в фондацията? Кое е било нещото, което примерно те е накарало да се замислиш въобще дали си на правилния път, дали това е нещото? Имало ли си такъв момент? Никога не съм си мислила дали съм на правилния път, защото винаги съм го усещала със сърцето си, че това е правилното за мен. Най-голямото предизвикателство, те са едно след друго, защото първоначално бях единствения инструктор на кучета водачи, т.е. нямах подкрепата на никой друг, опита на никой друг. Трябваше аз да внедря цялата методика и опит, които бях получила по време на специалното си обучение. Така че с времето развитието на новите програми, кучетата асистенти за хора на количка, кучетата за деца с аутизъм, това са все предизвикателства, тъй като няма други специалисти в България, които да го правят и от които да се уча или да се учим ние, тук като екип. Трябваше да разчитаме на нашия опит, усет и така на чувството си към животните. А някакъв забавен момент за всички тези години, с които така ти е останало в главата и така като се сетиш, продължаваш да се смееш на него? Забавни моменти да искаш. Най-забавно е с приемните семейства, между другото, защото кученцата са все още неопитни, те тепърва придобиват социалните си навици, учим ги да се возят на ескалатори, да се возят на подвижни пътеки, в градския транспорт, да се качват на влак, да преодоляват за първи път препятствия в живота си, които никога не са се срещали. И самите им реакции, самия начин, по който те преодоляват себе си, те преодоляват страха си, е изключително забавен и интересен за наблюдаване. Супер, благодаря ти много за този разговор. И аз благодаря. Надявам се да сме полезни на нашите зрители, а ние ще продължим да се виждаме с вас.